Доста хора! Днес играем Майнкрафт. Митинг. Гейминг. Да, тук е Митинг Гейминг и той малко мирише лошо. Така, това е друг въпрос. Някой друг ден говорим за това. Днес играем... И здравейте, аз съм Митинг Гейминг. И днес ще игра Майнкрафт на телефон, да потвърдим, не е на компютър. И като те видя, че... Влизам в сървъра, Друг епизод ще направим за просташната му. Така. Да. И той сега ще игра с... То голя. Мисля, той голя. Така, давай. Ще му се каша на главата и ще видите. Как се дари? Не може да се дало да се направи седло, са казва. Така Майнкрафт не играе, защото никога не съм играл. И видяхте, че... Не знам, няма да се направи това, не можеш не. Не да брат къде се спираме и къде. В пустинята, като тириш пустинята за хора и там има. И там има легла. И събирам храна в още ден пред шумите. И кисело мляко, да не използвам песен, така да ми. Ох, как се забива. Стриваме ли? Снимаме супер. Томорко. Да, крипъл се казва Томорко. Да. Томорко. От Томо и Морко стана с Томорко. Да. Ой! Вой! Това вече наистина крайно от някой. И падна. Майнкрафт играч на... Ове, паднахме долу сега. Ти го направи това, аз знам, че си ти. Чакай, бе! Изкарай ли да? Изкарай ли? Искам да си... Аз излязах, че тръгвам се. Искаш да се изкрепваме ли, бе? Аз се тръгвам. Ой, тиквена тиква. Аз съм гол с тиквена тиква. Как ли ще изглеждам, хора? Тиквена тиква. Къде ли си? Том. Ой, така съм много красив. Чотка. Харесва ли хора този моята прическа? Is this love? Is this love? Довиждане, България! Лъжеш и Пеш! Точно. Много сме добри в Майнкрафт, аз съм сигурна, може да кажеш, че не сме добри. Този сървър, че колко пъти най-много ще можеш да умреш? Ще си ги записваме на листче. Аз смето ще не мога да дам. Не може да знаеш. Да, смето често казвам не мога да дам. Запомня така. Сега ще видим как ще умра. Ай, няма да умирам днес. Ама съм правилно. Хора, това ще е най-смутания клип. Ще гледате как ще умра. 660 пъти. Ох. Така почва. Точно. Ой, не искам да умирам. Размисли. Смъртта ми е хубава. Не искам. Искаш?
ма смеш. Какво правиш те? Смъртта е много добро нещо, ама ти не си добър в смъртта. Нищо не съм победил. Ще умре. Аз ще умра. Много слаб на Майнкрафт. Не прънеш. Не се прави. Калди е прънна наистина. Да, пръвна газици. Насра се направо. Пък ти да, Абе, Ти си скирка! почти сгъл. Я си напред моментен мече, сей? Ясно пред Нищо. Стига, че броня ме тиква. Тиквата, тиква, но знаеш, че те убива. Ще си направим една коза, ще сложим, това е овца. Една овца ще сложим на главата, ще направим. И аз трябва да сложа в магазина. Ще изпикаеш? Ще се изпечеш. Ама ти не говориш на някакъв сръбски език момент. Пан на батката. Така. Снимаме ли? Това най-важното, да видим дали снимаме. Не да пък беше отстрани, да, снимаме. Така. Взе да забива, как пан на латерията, за да забива. Мичо кофата. Бой, забива. Чакай да би целия. Заби ми телефон. Ти си с толкова хубав телефон, дай да се сменим да видиш как ще убия набързо. Да, гледай моя как забива, ако не мога ходя. Не купи си ме. Еми си купувам, това нали Samsung чакай. Къде ми? Къде ми е ножа? Дай си ми ножа. Дай ми ножа. Дай ми ножа, ти казах. Искаш ли? Чакай, ти ще кюфтето. Ама дай си ми киката, бе. Чакай, дай си ми ножа. Ама не киката. Не, баба, не дай баба. Та кирка е злезна най-силната. Ой, забива страшно гъс. Не си. Аз пък ще отсека главата. Чакай бе. Искаш ли главата да... Чай, че ми заби целият телефон. Как забива? Вървиш. Ми той върви самичко. Чай, че той върви самичко. Аз ще си дам пак. Хора, това е от епизода. Видяхте моите хлебни умирания, моята глупост. Това ще говорим в другия епизод. До виждане!